Здравейте, приятели! Аз съм Слави, а вие сте с Fix Creations. В днешното видео ще ви покажа как се разглабя Bluetooth колонка Hopster. Модела е A6 Max. И освен, че ще ви покажа как се разглобява, самата колонка има проблем. И то, че тя не се включва, както и че не зарежда. Колонката ми беше дадена от един приятел, за да я проверя, но няма никаква индикация, че зарежда, че се включва и тем подобни. Затова нека да не губим време, а да ви покажа как се разглавя. Започваме от тук. Не знам дали ще се види. Нека да оправя фокуса. Ето така. Да започваме с всички болчета. Първо трябва да махнем тези кръчета, които са тук. Като махнем кръчетата, самата колонка се държи на щипки. То в външния кейс и се отваря. За да не губим време, направо оправям фокуса и ще видите всичко в забързан каданс как се случва. Трябва ни една такава шпатулка, ако имате е чудесно. Тя много ще ви улесни за премахването на тези кръчета. С тях много трябва да внимавате. Те са силиконови и отзаде са залепени с двойно залепващо. Тук трябва да махнем тази гума, силикон по-скоро. И тук ни се откриват LED-тата, които светят. Добре, след като сме махнали страниците, трябва да обърнем колонката обратно. Точно тук от тази страна има щипка, от тук също и една по средата. Затова ви казах, че ето такъв тип шпатулка ще ви е доста от полза, за да може да бръкнете отдолу и да отворите щипките. Това като го направим, вече може да махнем и горния кейс на самата колона. Внимателно. Така. Махаме горните бутони. Реално трябва да стигнем до тази част, където е платката. Така. Сега имаме болтове тук отгоре и отдолу. Те са 2, 4, 6, 8 болта. За целта ще ни трябва по-дълга отверка, понеже те са много надолу.
и няма да може да достигна с моята електрическата. Затова ще ме извините, но ще отида да си взема другите отверки. И така, добре. С кръстата отверка трябва да отворим двете страници. Ако нямате магнитна отверка, може да ползвате, аз в случая имам ето тези щипки. Те са за PCB boards, които се слагат на метална основа и магнитът им е доста здрав. Това, което може да направите, е да докоснете така с магнита самата отверка. Когато развивате, тя се намагнетизира и може лесно да си изкарате болчетата. Така, след като сме свършили тази част, можем внимателно да отворим самата колона. Тук само че забравих да махна тази долната основа. Тя пак е гумена. Така внимателно леко се отваря, защото тя държи самия кейс в тази долната част. И сега внимателно отваряме колоната. Така. Това, което трябва да направя, нека да оправя малко фокуса. Това, което трябва да направя е да видя защо батерията не се зарежда. Може би от самата батерия, а възможно е да има и някаква друга причина. Но това, което мисля да направя първо, е да махна кейсът, страната, която е с говорителите, понеже тя няма да ми трябва. Мисля да направя това. Внимателно си отделяме страната с говорители. Нека да видим какво се крие тук. Тук не знам дали се вижда, но тази част. Това кабелче е за бутоните отпред. Ето за тези бутони. Внимателно трябва да се освободи кабела, за да мога да махна изолиращата пяна или шумоизолацията на колоната. И отдолу ни се открива тази платка тук. Така да правя, по-хубаво да се вижда. Тази платка е нашата Bluetooth система.
Или това е антената, заедно с всички Bluetooth компоненти и разни, всичко, което ни трябва да свържим колоната реално с нашия телефон. Но това, което ме интересува, е тази батерия. Затова мисля да освободя тази плънчица, която не държи, за да мога по-лесно да замеря. И така, добре, продължаваме. Няма да стане с тази голяма отвърка. Ще ми трябва по-маничка. И тази е голяма. Добре. Да пробваме размер 0. Идеално. Другото хубаво нещо е, ако имате такъв мат като моя, лесно може да си траквате различните компоненти, където изкарвате. Ето и батерията. Да оправим малко. Зума. Фокуса. И така, 7,4 волта на 12 000 мА. Това, което ще направя, е да я замеря, да видим какъв живот има в нея. Така. Видим какво се получава тук. Шест волта. Значи все още има живот в батерията, не е критично занулена. Интересно. Добре, нека да помисля какво да правя сега и ще се включим пак. Добре, и така, приятели, това, което реших да направя, е да махна платката и да почна да замервам, за да видя дали ще видя някакви аномалии при зареждането. Просто ще я махна от нейния кейс, ще си свържа пак всичко и така ще пробвам да замеря, да видим какво ще се получи. Добре. Тук какво представлява кейсчето,
което държи различните компоненти. Сега трябва да се отвия от тези две болчета и би трябвало да освободя цялата платка. Това ще отиде на страна за сега. И тук много внимателно отваряме. Така. И тук това ни е кейса, който държи цялата платка. Супер! Сега, нека да си ги навържа пак нещата, както си бяха, и да започна да замервам. Като разбира се, няма да свързвам колоните, защото не мисля, че в тях ще има нещо нередно, което ще пречи на колонката да зарежда. Така. Трябва да го по някакъв начин, да не мърда. Супер. Добре. Нека да включим и батерията, която не знам къде оставих. Буквално не знам къде оставих батерията. Дайте ми 5 минутки. И така, добре приятели, намерих батерията, свързах я. Сега с този Power Supply ще проверя дали черпи някакъв ток, когато включа зарядното. И не знам дали се вижда, но нямаме никакъв ампераж. Трябва да го ресетна. В момента имаме 5 волта на 0 ампера. Никаква консумация, буквално. Но да видим. Тук дали имаме, нека да го направя някакси така, за да може да се вижда всичко. Така. Добре. Включваме и да почнем да замерваме. Не, тук нямаме нищо. Това е странно. Тук имаме 5 волта. Тук. Нямаме никой. Тук.
Тук имаме 2 волта. Нямаме никакво напрежение. Това, което ще направя, приятели, ще мина през всичките компоненти. И то няма, защото ми се е изключила батерията, понеже няма консумация. И това няма нищо. Тук няма никой. Тук си имаме 5, 3, тук няма никой. Няма никой. Тук има 2. Добре. Тук да видим омове в Resistance. Това е добре. Думам, че тези трите работят. Добре. Колко ома са? Тези индуктори много странно не показват, че има някакво съпротивление. Това не знам дали е нормално, но това мога да го проверя, понеже имам такива. Нека да го проверя и да видим какво се случва. И така, добре, приятели. Проверих по-голямата част от компонентите, но нищо не открих. Единственото, което открих е тук. Казва, че има някъде късо. Да предполагам, че е този компонент. Ще проверя дали имам същия и ще го подменя. Даже първо ще го сваля, за да го замеря, за да видя в него ли е проблема. И ще продължим оттам. Така, добре, приятели, сега ще пробвам да премахна този компонент. Ще сложа малко флакс. Мисля, че трябва да си включа вентилаторчето. Предполагам, че няма да чуете нищо сега, затова ще спра звука.
Не. Мисля, че трябва да използвам горещия въздух. Със сигурност ще се справя по-добре с горещ въздух. Но пък нека да му капна малко калай. Така. Стана доста по-лесно с въздуха. Сега може да си замерим отново дали този е компонент. Добре, нямаме шорс тук. Но все още имаме шорс на тази връзка. Нека да премахнем и този компонент, да видим дали е така. Но преди това нека да си сложа пак обратно този. Нека да проверим дали е здраво. Супер е. Сега трябва да повториме с този другия компонент. Той направо си излеза. Така. Нека сега да замерим, да видим дали имаме някъде късо. И ето, късото ни изчезна. Да, имаме повреден компонент на този. Супер! Това е, значи, нашата причина за да не работи платката. Аз ще се постарая да намеря малко повече информация за този компонент, да видим какъв е точно, за да знам какво да поръчам. И когато го поръчам, ще пусна отново да записвам и да видим какво ще стане, какъв ще е крайният резултат, дали ще може да поправим тази колонка. Когато махнах този компонент, другия, за да проверя стойността, видях, че и той не е окей. Показваше, че няма никаква резистанс, никакво съпротивление. Затова поръчах няколко различни видове индукторчета, но те пристигнаха в този размер. Трябваше размера да е 0,805, както е този, но размера, който пристигна, е 0,603. И сега не знам дали ще
успея да сложа този компонент. Между другото, чаках за него около повече от седмица. Може би около 10 дена, за да пристигне. И така, все пак ще пробвам да си почистя мястото, да сложа от този компонент. Така както казах, поръчал съм няколко различни видове. Този е 2 нанофарада, но тук имам различни, имам 4, имам 1 и имам 2. Единия е на 20 волта, другия е на 50. Тук нямам 50 волта, така че ще сложа този, който показах в началото, този е на 20. И да видим дали ще имаме успех и дали ще може отново да зарежда батерията платката. Така, нека да си приготвим мястото. Първо ще си почистя леглата. Ще почистя леглата, ще ги подготвя за запояване. Сега трябва да си почистим мястото. Почистваме с 100% алкохол. Но тъй като още е топло и бързо се изпарява. Добре, че успяхме Добре, че компонентите се побраха в леглата. Иначе щеше да е кофти. Така. След като си почистихме мястото, нека отново да проверим дали имаме късо някъде. Последния път беше тук. Странно, отново имаме късо. Добре, отново има късо. И това стана след като сложихме другия компонент. Сега ще включа микроскопа и ще инспектирам под микроскоп да видя, докато съм запоявал, да не съм свързал някъде леглата. Да видим какво се е получило. Така, вече имаме картина от микроскопа.
странно, всичко изглежда наред. Правим светлината. Това е какво ли? Добре, не мога да видя. Добре, но като че ли няма прекъснати... Тоест не съм свързал леглата. Не съм направил късо. Затова предполагам, че може би трябва да си има маса и от двете страни. Та, нека сега ще изключа да записвам. Изключа микроскопа. Това, което ще направя, е да си проверя платката дали ще зарежда. Нека да оправя камерата. Така. Сега нека да вържа батерията. Така някак си да не пречи. Така. И сега като включа да зарежда тези светлинки, си да го направя така, че да може да виждате и вие. Така. Когато включа да зарежда, светлинките тук отгоре трябва да светнат. Да видим дали ще стане. И да, успех. Започнахме да зареждаме. Перфектно. Ами, приятели, какво ще направя сега? Ще си изгубя всичко наново. Всъщност не, ще оставя така да зарежда. Ще го оставя може би половин един час. Да зареди хубаво. Ще се изгубя колонката и ще ви покажа крайния резултат след като е изгубена. Ще види и ще проверим, ще може ли да си свържем към телефон, не можем ли, така че тестовете след малко.
И така, добре хора, нашата колонка е напълно завършена. Оставих я да се позареди за около час и вдигнахме само една чертичка на батерията. Доста е разредена, но да, ще трябва да се остави поне за няколко часа да се зареди както трябва. Всичко е сглобено. Сега остава да се пробва отново дали зарежда след като е сглобена, защото доста често става така, че не можем да си заредим правилното. Нека да видим. Кабел, зарядно и почнахме да зареждаме. Не знам дали се вижда, предполагам, че ако изгася светлината, и тази, и тази, и тази, сега вече трябва да се вижда как мига, как зарежда. Нека и тази. Добре, не се вижда както трябва, но да. Така. Другото, което трябва да направим, казахме да проверим дали ще се свържем с колонката. Свети. Тук и тук. Very nice. Добре. Да си го затворим както трябва. И така. Скарвам телефона. Дали ще... Ето я. Веднага да си излезна. Свързахме се. И нека да видим дали се чува и как се чува. Ще пусна просто някаква песня. Бас буста беше включен. Само не знам дали няма да ме блокират от YouTube, затова ще спра. Тук може да спираме и пускаме светлинките. Това какво прави? Какво правиш? Освен че ги спира и поради някаква причина микрофона ми спря. Но казвам, че могат да се сменят ефектите на светлината, което е яко. Благодаря ви, че гледахте. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, дайте палец нагоре. Ако не, палец надолу. Ще се радвам да се абонирате и до следващия път.